E já somos 3, 2, 2 aqui, ó. Ah, quem, mano? Cara. Ah, o cara era. Estou em 98, start a 200. А, бе, жасно не е мила, бе, бе, какво става? Фопасето ми е 9, бе, човек. Ти, бе, какво теглиш от мен? Аз, ма много ми лагва от тебе. А ти, бе, лагва ми от тебе. Не, бе, това е само от хоста. А, бе, но цена не се оправдавай. Що мислиш, че изобщо не тръгна под старт? Как си не тръгна? Ам ти въобще си включил ли си влана към контролите? Да. Сложи ли си колана, бе? Да, колана сложи ли си? Хора, хората преди дирекция в реверс. Ах, ти се бутам. Много ми лагва, бе, ау! Трябва си да разбирате. Абе, това е от хоста. Аз нищо не сваля в момента. Качвам в YouTube, но това не пречи. Е, рей, как ме фана в престъпление това, те? Ох, това е обиколки, Атила! И заведнъж фреймрейта от 28 и стана на 8. И се забих там, до варелите. Знаете ли какъв е припева на тъс? Най-простата китайска песен на всички времена. Припева е Саймон от имцето, Марко от имцето, Куротуш, Шматки с Коморо смитат Тунцето кратско нещо такова. Ами не, аз ти, което чувам, съм го написал. Ама ти разбираш ли? Не разбираш ли? Не. Разбирам само един разбирам. А да, този път, като първият път, като го слушах, вие само се смеехте и не можах нищо да разбера. Хора, на коя оби колко сте да знам? Втората. Май ще навърша втори, което е рекорд за мене. А ти е със слабото BMW, човек. Аз нямам коли, имаме едно Lamborghini и ти тази бричка. То това е бонуса. Еми то е само това отключил. Але, напри си плива, пила, напри си не плива. Бе то не е игра, бе, как си направи? Още е интересно. Не мисля, че си оправи случайно. Аз съм бан, хиляди нахата. 350. Пуснах си метрото с дама. Само това. 300... 400... 800... 700... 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 Ох! Лайче, толкова съм засилил, че ме е мъгливо това отпред и не видях мантинелата. Колко е втигал с Lexus, че не разбрах? Аз съм дигал 1544, бе. Пуу! А по той с Lexus? Шанш? А моя път, Мартин, помниш като он с BMW-то ми игра с хака? Да.
тръгна се от кавишно бата, бах ти бота. И пак го минах. Има, има хак за навсе, има, а пък тук се бутнах супер гейски. Що се бутнах, какво викаш? Рей, какво викаш? Пак ви бих с 50 секунди.